По време на заседанията са гласувани и важни перспективни документи, като на първо място това е Общинския план за развитие до 2020 година и за градско възстановяване. Чрез реализацията им, Общината ще подобри цялостната си визия и ще обнови социално-архитектурната среда. Европейският съюз е поставил по-конкретни параметри, които трябва да бъдат залегнали. Цяла година почти е готвен като материал, цяла година пък нас не обучаваха общинските съвети какъв подход и как трябва да го приемем, преди това да го обсъдим с обществеността, и с задоволство казвам, че Община Разград е една от първите, която в края на ноември месец прие Общинския план за развитие. И друг още един план, който касае периода 2016-2020 година, той също е перспективен. Този план, който дава визията за развитието на Разград с отделните негови зони, с отделните сфери на интереси, с отделните виждания за развитие на култура, на инфраструктура, социалните контакти, как ще бъдат осъществени и, разбира се, възможност за развитие на бизнеса. Водеща роля сред решението на Общинския съвет има и приетото предложение за създаване на ново общинско предприятие Ремонтстрой. Задачата му ще бъде да отстранява проблеми в общинските сгради и уличните съоръжения.